Шишо! Здрасти, Славчо. Приятелю! Как си? Еми, какво ти казвам? Най с тия патерици хода, трябва да ти кажа да... Дълго време трябва да ти кажа интересното. Леко, внимай, ще се притеснявам. Помоги ми е стан. Не искам. Дълго време, що бе? Дълго време трябва първо левия крак напред, разбираш? Първо левия крак. Ей така, ходиш и след това го поместиш назад. Левия, ходиш. Важното е да не стъпваш на тоя, защото той е щупления и поради тази причина трябва да го варда 2 месеца. 2 месеца е така. И това е всичко заради тебе, знаеш? 3 месеца. Всичко заради тебе, знаеш ли? Що заради мене, бе? Е как, нали ти живота е радост и тъга? Аз искам да е само радост. Е, пък какво ти е тъжно в момента? Какво ми е тъжно? Погледни ме, какво куцам, бе! Е, пашу, Боже! После слизането е много важно. Като слизаш, трябва да слизаш с този крак, надолу хоп, е така. Аз ще куцам от солидарност с тебе. Да не се чувства сам. Подиграваш ли ми се? Не, никога са такива неща. Подиграваш ли ми се? Не, бе! Добре, хубаво. Куцам и аз. Добре, ай. Ми, какво? Ще трябва да се забавляваме. Е, какво се забавляваме? С това, че съм почупил, с това ли се забавляваме? Да, ма виж, че вече си на 4-та дупка. Трябва якъл. А я го направи това с патриците. Кое? Ето, Това е монтаж, бе! Бе, аз така се чуда, какъв си такъв мъж? Майка ми вика, Боже, колко бързо се оправи. Викаме, как се... Викаме, това е монтаж, бе, майка. Не съм аз, това е един мой приятел, Жоро Степа, танцува с теб. Да направим шоу, малко. Майко. Давай, ти си. Не плачи, майко, не тъжи. Айде, почваш. Защо закъсня? Не. Няма. Не, защо закъсня? Кажи сега. Дайте фана за пръстите, да ми върви. Махни се. Защо закъсня, кажи? Ох, дигни тая камера, момче, бе. Щото с цял час, Славчо, съм чистил таксито. Що? Возих един болен от Паркинсон с чаша кафе. После взета се почеша, да го возих още 4 часа. Да ви кажа, абе така се притеснявам, като ще седни да си починеш малко. Ще седна, добре. Аз ще седна с тебе. Няма се отнете. Хайде, сядай. Двамата ще е хубаво. Сядай там. Ох, и аз ще седна да ви кажа, леко да не мръдне този стол. Няма, аз ще го държа, айде. Смешно, ама не е смешно. Не, хич. Както и да е. Кажи сега, какво става? Живота е хумор и драма. Сега да кажа, лятото имах много работа, Славчо. Що? Карах катафалката на Майкъл Джексън. Айде, бе. Така леко я карах. На дърво. Добри пари взех. Що? Погребението му беше от 3 часа, а на носа от 3:30. А апарата цъка. Така е. Днеска цъкнеш, утре... Айде, де. Днеска нос ти падне, утре у нас косата. Какво са му нагогрели тия с камерите като рибе? Мръдите са малко натам, бе. Какво е това нещо, бе? Тук не мога да дишам. Днеска нощ ти падне, утре у нас косата те грабне. Да. Ако ме гледаш смъртта. Така. Видя ли? Ох, сега за Майкъл Джексън разбрах, че пак ще ли да го погребват. Що? 3 път. Ще ме погребват, според мене. Да, ще го положат. Ще ходиш ли пак? Да, ще хода, всички се сбогуват, че го целунат. Ще хода, пак ще ида. Не, че го познаваха, ама след смъртта, като ни закопаят долу в земята, всички сме земляци. Да. Наскоро возих и селекционера на националния отбор Мари Стоилов. Пита ме, Шишо, ще ме закараш ли до едно място? Вика му, Мари, навсякъде моето момче мога да те закарам, само в ЮАР не мога.
Обаче, уважаеми дами и господа, не мога. Няма как. Това ми виж, не. Помниш ли го? Да. Покрай кризата обаче, уважаеми дами и господа, губя клиенти. Имах един редовен клиент, който напоследък спря да се вози при мен. Онзи ден го срещах и му казах: какво става, бе? Турук. Що вече не се качваш при мен? Ами смених таксито, отвърля ми клиента. Тогава го попитах: за пари ли? За много ли? За много. По-малко. Това е. Нали, Бучи? Айде. Ти за какво си тука? Айде. За пари! Сега искам да ви кажа. От един друг пътник пък разбрах защо хората ядат чесън и лук преди да пътуват. Що? За да не им миришат чорапите. Напоследък, уважаеми дами и господа, имам проблеми с полицията. Онзи ден ме спря един катаджия и ми каза: и да не забравите, сумата на глобата, която трябва да платите, съм я написал с ключ на капака ви. Ужас! Ма така е, днеска плащаш глоба, утре си в... Айде, гроба. Айде сега! Ма какво айде? Така е, това е живота. Няма си черноглед. Ами къв да съм? Като си черноглед биш, къв да си ми? Ще бъдеш оптимист. Оптимист, разбираш ли? Оптимист. Добре, са. Ще мине. След 2-3 месеца. Това оптимистично ли е? Браво. Как е жената сега? Кажи жената. Минка Свирчок. Да, Минка Свирчок. Стана 350 кила, бе. Айде, бе. Само вика. Що, бе? Много я храниш, бе. Ма тя много я яде, бе. Ма аз съм огоител. Огоител? Да. Кажи давам сега ги жена са до 300-350 кила и ги кола после. Не тъпса. Сега Минка Свирчока пък я пратих на село за лятото. Или за лятото на село. Да. Оня ден се сетих за нея и извъннах. Зър. Да. Викам: миличко, хайде, няма ли да се прибираш, че ми стана мъчно? А тя ми отговори: на тебе може да ти става мъчно, ама тук има един, дето му става лесно. Все си мисля, че става за пари ли? За пари ли? За много ли? За много ли? Това е живота. Това ля... Ти можеш и Дарт Вейдър да барнеш. Виж, като спрях да пуша, почнах да кажа... Кажи my son, кажи. Come with me, my son. She's your sister. My son. Не мога да си видя вече мечата. Сега това лято много хубаво стана, да ви кажа, много се радвах. Малкия да вземе да се щупи крака. Не, това е друго. Не. Така съм се смял в главата на брат си. Шлянг! Да си щупи крака в главата на брат. Да. Не, нищо лично, просто така ми хрумна. История истинска. Славче от двамата много иска да участват в Стани поп-фолк звезда. Да, поп-фолк звезда. Да. Вчера даже бяха се затворили в стаята си и по едно време ми чувам малкия пищи. Ме пищи! Влизам, викам: какво правите? Бе, гледам малкия така поразсъблечен до... А големия каза: помага му да взима високите тонове. На татко гълъбчетата. Миналата седмица заведох малкия на очен лекар. Знаете ли какво му казаха? Какво? Да научи азбуката. Това да ги правя, синове са ми, ще ги отгледам. Да, татко, идиотчетата. Обичам ги. Да, наскоро получих друго интересно. В пощенската си кутия получих билета за кино, за цялото семейство. С бележка: познай от кого. Отидохме на кино всички. Като се прибрахме вкъщи, гледам вратата разбита и са ме ограбили. Да. А на една бележка пише: сети ли се от кого?